Здравейте, приятели! Днес ще направим едно специално видео. То ще бъде специална подредба, която аз лично съм си измислила, патентовала, така да кажем. Нарича се Любов и щастие. В тази подредба ще има няколко въпроса, общо 6 въпроса, които ще разгледаме с тези две колоди, които в момента виждате. Като нарочно използваме две колоди, за да може по-ясно и категорично да погледнем отношенията. Тези отношения, в които сте в момента или които желаете. Нека да видим сега една идентификация. Да видим тези от вас, които се опознаят, оприличат в тази карта. Може да продължат да гледат. Това видео значи е за вас. Тези от вас, които в момента са в ново начало, т.е. започнали са нещо на чисто, започнали са нещо от начало и не са обмисляли много, както се казва, по опашки са започнали. Това може да означава нова работа, ново преместване в нов дом или дори в нов град, или започване на нова връзка, започване на нови отношения. Тези от вас, които в момента се усещат в такава енергия, нека да видим сега и малко по-подробно какво отговор на въпросите всъщност. Като започваме с първия. Как се чувства в момента той? Как се чувства в момента той? Човекът, за когото мислите, или човекът, с когото сте започнали тази нова връзка. Как се чувства той в този момент? Емоционален, много чувствителен. Чувства се също така много обнадежден и запълнен с една любов, която иска да ви покаже, иска да ви я изрази. Защото по света той смята, че с вас би могъл да завърши един цикъл от неговия живот. Тоест нещо, което дълго време е искал да може да го направи. Иска да премахне всички вътрешни блокажи и страхове, които има. Защото той в миналото е претърпял много разбити връзки имал. Много пъти са го наранявали, много пъти е показвал любов и въпреки всичко е бил наранен. И затова той в момента иска да ви изкаже изцяло, че може да бъде човек, който е много емоционален към вас. Но преди това той трябва да се отърве от всички тези товари, които има от миналото. От всички тези неща, които преди това са му пречили да бъде щастлив. Нека да видим втория въпрос. Какво чувства той към вас? Видяхме, че има любов. Видяхме, че в момента се чувства точно такъв емоционален. Нека да видим какво чувства той към вас. Обич, любов. Дори иска да ви каже, че ви обича, но прекалено рано е, за да го направи. Прекалено бързо е започнал да се влюбва във вас. Нека да видим още малко. Да, определено този човек иска да дойде към вас. Иска да дойде към вас, за да покаже чувствата, които има към вас, да ги изрази. Защото той в тези отношения вижда, че има много потенциал. Много потенциал да се случат нещата по един хармоничен начин. По четворката на жезлите, това е сродната душа. Може той да ви чувства така. Може да ви чувства, че е страшно много ще ви обича в бъдеще или в момента, вече в зависимост от колко време сте заедно. Отново виждаме, че той иска да приключи с всички тези тежести, всички тези неща и провали, които е имал в неговия живот.
иска да започне на чисто, да мисли за това ново начало с вас. Защото вижда светлината в тунела, както се казва. Вижда светлината в точно вашите отношения. Ще се бори. Определено виждаме, че той ще се бори да изрази чувствата си, ще се бори да ви направи жената, която няма да бъде толкова потайна. Иска да... Той в момента ви вижда наистина като жена, която е много загадъчна за него. Нека да видим по какъв начин те иска в живота си. Видяхме, че ще работи определено по тези отношения. Дори в момента да нямате такава стабилност, той ще се опита да премахне всички лъжи, да премахне всички измами, да премахне всичко, което преди това е провалило връзките му. Обмисля именно това как да ви покаже, че той е взел решение и иска да махне това колебание, което има, за да може да изрази истинските намерения към вас. А те са именно, че ви иска като негова съпруга, иска ви като негова жена до него, иска ви като императрицата до него, с която дори да имате бебе, дори да стане ваш съпруг. Сега ще взема другите карти, да видим и следващите 3 въпроса. Отговор на следващите 3 въпроса. Липсвам ли му? Да, в момента много му липсвате, може би не сте заедно. Липсвате му и той ви наблюдава, дори може би в социалните мрежи, иска да разбере малко повече за вас, защото, видимо, отскоро се познавате. Но внимавайте много с тези отношения. След като ни излезна дявола, това означава, че може би този човек може да бъде доста обсебващ. Когато сте на разстояние от него, вие много му липсвате, но пък това му дава време да помисли за мечтите, които иска да сбъдне с вас. Да помисли за стабилно ново начало. Не вече да ви предлага само това инфантилното ново начало, а иска да ви покаже стабилността. Стабилността, която и вие очаквате. Какво ще бъде следващото му действие към вас? Да видим какво ще бъде следващото му действие. Следващото му действие към вас. Отново не излиза императрицата. Този човек ще ви покаже наистина, че има много сериозни намерения към вас. Сериозни намерения за семейно съжителство. Той ще тръгне към вас или може би ще се преместите заедно някъде. Ще избягате от старото. Ще избягате от старото и определено ето, той с вас също се чувства като императора. Определено си отивате, хубава двойка сте и със сигурност ще бъде следващото му действие към вас, свързано с показване на желание тези отношения да имат развитие. И нека да видим последния въпрос. Ще имат ли развитие? Защото според мен тук видяхме много силна връзка, която може да имате, много силни отношения. Да видим какво ще покаже. Ще имат ли развитие тези отношения? Какво ще бъде това развитие? Докъде ще стигнете? Да, ще излезнете от тъгата. Този човек, вие ще му помогнете да премахне всички стари неща, които са му пречили. И приключваме с тази карта, която определено ни показва, че вие ще имате семейство